защото той там беше станал общински председател на общинския съвет и първото нещо, което тръгна да реализира, беше да си купи парцел общински. Този човек сега ми говори за национална идея и за това как аз съм я предал. Аз не съм си купувал парцели, бидейки общински съветник или депутат. Той го направи. Той си разви далаверата с кабелния оператор, къвто е, с кабелизация, бидейки общински председател, използвайки своята позиция. Но това не му пречи 2 години да сипва отрова, да пуска, нали, една струя лъжлива и цапаща, клеветяща ме, с което се цели пак удар по нашия електорат. И ето сега виждаме на изборите, извадил кандидат за президент, отчеква някакви проценти от Атака, които ясно ви е, че това са проценти, които бяха на Атака. Какъв е резултата? Какво постига по този начин? Прекрасна перспектива за български национализъм, който той твърди, че защитава? Не. Постига удар по български национализъм. Постига отблъскване на хората, защото те казват, ето, тук нещо не се получава. Всеки един опит да бъде отцепвано нещо от Атака и да се създава нещо паралелно, такива опити направиха няколко човека, които отпаднаха от Атака по една или друга причина, поради предателство, поради некоректност. И те веднага какво правят? Отива да правят нова партия, която да бъде със същите принципи, нали? Уж така заявени, понеже аз съм лошия националист, те са по-добрите. Е, това очевидно не е градивна, това не е конструктивна идея, би трябвало да го разберат. Аз го направих този призив веднага след изборите. Едно такова разцепване на вота не води до нищо хубаво друго, освен до радост за враговете на България, на българска национална идея. За българофобите, както ги наричам. Значи, и днешната акция, офанзива, която виждаме по медиите, също е голяма радост за българофобите. Те се радват, потриват ръце и викат, ето още един удар по Атака, още един шанс тя да бъде изхвърлена, заличена от политическата сцена. Аз съм уверен, че това няма да стане обаче, тъй като тези, дето злорастват, малко познават моята упоритост и като имам истинската категорична подкрепа на нашия актив, защото нямаше нито един представител на общинска организация вчера, който да се съгласи, че трябва да ми бъде поискана оставката, нито един. Аз съм убеден, че сега тези фалшифицирани криминални избори ще ни мобилизират, за да се съпротивляваме и противопоставим със всички сили, ние българските националисти, на опита да бъде обсебена държавата от една клика, буквално, и опита и на намерението следващите избори да бъдат тотално пък фалшифицирани. Ако ние сега не се противопоставим, обществото, политически организации, граждански, ние рискуваме много, много, много застрашително да имаме вече, ние избори нямаме честни. Рискуваме следващите избори тотално да бъдат купени, направо нагласени предварително и вече няма никакъв смисъл да ходим на избори. То предварително е ясно, Борисов и Цветанов ще определят кой с колко ще влезе в парламент. Ето вече имат нови партньори, на тях възлагат своите надежди. Чета някакви изявления на господин Яне Янев. Просто съм впечатлен съм, макар че аз съм опитен човек, видял какво ли не, но направо се впечатлих истински. Това е бил най-хубавия премиер, най-успешния, най-опитния, най-прекрасния. Той вчера искаше да го уволнява. Но ето, той днес вече го хвали от сутрин до вечер. Вероятно ще се получи каквото трябва за това. И сигурно го получава. Но по този начин политическата картина в България става все по-нездрава, все повече ме плаши това, което става. Плаши в смисъл, че се заличава свободата на хората, заличават се възможностите за изява, възможностите за реален вод. Ние продължаваме, например, да държим за задължително гласуване. ГЕРБ го отхвърлиха в изборния кодекс. Те отхвърлиха много наши предложения.
правейки се, че всъщност ни слушат. На практика отхвалиха всичко, което ние предлагахме. Е, няма как да продължаваме да им вярваме. Ето, оня ден, само защото поставих по-остро въпроса за шистовия газ, господин Борисов беше принуден да каже, той първо сега се направи, че разбрал, че сме вкарали мораториум, той беше принуден да каже, че ако парламента го приеме, мораториума той ще бъде приложен. Има парламента, мнозинството е ГЕРБ. Аз се съмнявам, че те ще приемат мораториума върху проучване и добив на шистов газ. Нещо, което е огромен въпрос за България и поставя под въпрос бъдещето на нашата земя. Съмнявам се, че ГЕРБ ще приемат закона, който сме вкарали от лежава от месеци, може би година и нещо, за отмяна на заменките. Имаме такъв закон. 31 законопроекти и предложения имаме ние вкарани. Нито едно от тях не е прието и не е задвижено така, както сме го вкарали. Ако това е партньорство, значи има някакво сбъркана представа господин Борисов за партньорство. Така че от тук нататък нашите предложения ние не само ще държим на тях, макар че не вярваме ГЕРБ да ги приеме, ние ще правим нужното хората ясно да разберат тези линии в политиката на ГЕРБ, които са пагубни за страната и за националния интерес. И тези идеи на Атака, които са не само спасителни, градивни, но задължителни, за да излезе България не само от блатото, ами да стъпи на крака. Защото мерките, които предлага Дянков, много съжалявам, те не са спасителни мерки. Рестрикции и свиване на коланите при финансова криза, при намалено потребление, при намален износ и обмен на стоки е просто самоубийство. В такива случаи на криза се прави обратното. Повече пари, повече потребление, задвижване на икономическите механизми. Съвсем нова икономическа философия е нужна. Аз го казвам в парламента вече няколко пъти. Оглушките на ГЕРБ обаче са тотални. Ще продължа да го казвам, защото аз ще изляза към хората с един призив следващите година-две. Гражданите на България, избирателите да искат от нас, лидерите на партии, политиците, ясна план, програма за действие. Когато влезе в парламента, аз ще приема тези закони в този ред, защото те водят до еди какво си, което е в полза на колкото може по-голяма част на населението. Такъв алгоритъм, такъв план-график никога до сега не е представен от нито една партия. Кой предполагаше и знаеше на изборите 2009, че ГЕРБ като влязат и вземат мнозинство, първият им закон ще бъде закон за нотариусите, защото това е най-важното нещо на България, разбира се. Не е нещо, което засяга пенсионна реформа, здравна, изключително важни национални въпроси. Не, нотариусите. Защо? Защото госпожа Фидосова е нотариус. Лобистските закони на ГЕРБ нямаше да бъдат възможни, ако имаше ясна план програма, в която по седмици, месеци и сесии се напише какво ще се приема. Защо? Мотивирано, аргументирано и до какво води то. Това е политически алгоритъм, с който всяка партия трябва да излиза на избори. По това да се избира, а не по носа, веждите, стойката или харизмата, така наречена на Еди Койс. Просто ние трябва да израснем най-после като избиратели и като граждани. Не бих дал конкретен пример. Достатъчно е това, което казвам, че аз съм се убедил в това. Няма нужда да ви давам конкретен пример, конкретна илюстрация. Не, това не са обвинения. Това са мои съображения, които аз не съм длъжен да ги аргументирам пред вас. Просто ви казвам, че те са били причина да взема това решение, тази стъпка за раздела. Която също не съм длъжен, между другото, да обяснявам на обществото. Никой не се обяснява, когато се развежда. При вас има такива случаи. Никой не се обяснява за това. Аз ви обяснявам принципно. Именно, точно. Точно за това. Имам достатъчно основание да го начнем. Съм го направил, значи имам достатъчно основание. Не искате от мен конкретни примери, примерчета, илюстрации, просто е излишно. Вашата позиция на
Значи аз не съм подкрепил до сега в нито един наш акт на атака ДПС или БСП. Тази спекулация, която чувам и виждам относно касирането на изборите, я обяснявам веднага по този последния начин. Атака и аз бяхме първите, първия бях политически лидер, който казах искам преброяване на бюлетините за президентски вот. Нали така беше? Помните. Подписката за касиране на изборите съвсем естествено беше подкрепена от мен и колегите ми, след като ние обявяваме ясно, че тези избори са фалшифицирани. Няма никаква логика да казваме, че изборите са фалшифицирани, а да не искаме тяхното касиране. А кой се нарежда в тая подписка, изобщо не ме интересува. Ама изобщо, за мен въпросът е принципен. Изборите са фалшиви, Конституционен съд трябва да постанови преброяване. Защото там, където имаше преброяване, резултатите излизаха други, както знаете. Кандидатът и спечелилия на ГЕРБ кмет пада от власт там, където се броят наистина бюлетините. Защо ги е страх ГЕРБ да преброят бюлетините? Защо този мъж, голям Бойко Борисов, не каже, аз съм мъж, искам преброяване, не ме е страх? Ами, защото го е страх, защото ще излезе, че неговия, няма да използвам квалификации, кандидат и президент Плевнелиев е просто загубил изборите. Може би ще излезе така. И какво става тогава? Ау, ужас! Какво правим тогава? Ето защо аз настоявам за касиране и пак ви повтарям, не ме интересува кой друг се подписва в тая подписка. Това нито ме нарежда в нечи отбор, нито пък мисля, че някой ще се хване на такава ефтина спекулация, че съм заедно с в някакъв отбор. Много ясно съм показал, че не съм в никакъв отбор. Много добре съм го подчертал това нещо, така че тези спекулации, както каза Борисов, моля не ми задавайте такива нагли въпроси. Не. Той нали така ви се кара, защото вие не смеете да го попитате е толкова нещо неудобно, защото ще ви се скара. Свободните медии на България вече се свиват като рибарски член. Когато правят пресконференция с Борисов. Съжалявам, че го казвам, но това е истината. Аз съм стар журналист и ми е жал за българската журналистика. Кога вашата съпруга е направила това подриване? Вашето любопитство, скъпа уважаема колежка, ще бъде задоволено, когато се напише мемуарите. Изцяло. Но в момента няма нужда от такива подробности. Щом съм преценил, значи съм преценил. Но вие не... Да. Ами, вие пък не би трябвало да правите разследване и следствие по случая, защото просто ви казвам, че има достатъчно основание за това, което правя. Как конкретно ще противодействате на опитите за преправност? Докъде бихте стигнали, докъде мислите, че ще стигне идеята на хората, които стоят зад идеята на такъв? Докъде ще стигне идеята на хората, които искат преврат, не мога да прогнозирам. Вероятно ще опитват всякакви опити и начини за удари, дискредитиране, обработване на хора, на активисти, на депутати, до това тече. Нали? Виждате, че в момента, в който взех критична позиция към ГЕРБ, моментално един депутат напусна групата. Това просто като скачен, като система от скачени съдове действа системката. Всичко очаквам, всичко очаквам. Играта срещу мен е груба, безкомпромисна и милиционерска, така че очаквам всякакви неща, но съм вътрешно подготвен и мисля, че съм по-устойчив от колкото смятат другарите милиционери, управляващи България. Да, всички областни координатори, всички, някои от тях са и депутати. Имаше отсъстващи депутати по уважителни причини, пътуване в чужбина или някаква невъзможност, но тези, които присъстваха, заявиха категорична подкрепа за мен като лидер. Не е присъствало. Не съм разговарял по това въпрос с Лая Бинов. Ако има някакво мнение и позиция, нищо не му коства да я каже. Той виждам, че има добра медийна трибуна навсякъде, така че би могъл да си каже позицията.
Ами това е, ако нямате някакви други въпроси, не се сещате. Благодаря ви за вниманието.